Защо периодът на бременността може да бъде предизвикателен за женската кожа? Той по принцип е предизвикателен във всяко едно отношение. Толкова безкрайно много пренастройки се случват в организма на дамата. От естетична гледна точка става по-голямо пигментирането, кожата става доста по-чувствителна и се изсушава по-лесно, което обостря или инициира атопичния дерматит. Хубаво е да се избягват пилинги, ретиноли. Те в никакъв случай не трябва, особено в първия триместър на бременността, да се прилагат, защото биха могли да доведат до потенциални проблеми в органогенезата на детето. Дамите трябва анти-ейдж продукти, които използват с ретиноиди, да преустановят минимум около 2 месеца преди планиране на бременност. Има ли спасение от стриите или те са по-скоро фактор на генетиката и на типа кожа? Истината е, че